Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала. Здравейте, мяци, тук е CRAZYR и днес ще се направя първи стъпки в Rocket League, една от така най-популярните мултиплеер игри в момента. Отново време се чудя дали ще ми хареса да тестам, защото хем ми прилича, но също време ми изглежда някакси игра, която е доста трудна. Също време чувам, че лесно се почва, но станеш майстор, трябва много тренировки и обзето много труд. Така че, нека пробваме. Като гледам първо трябва да избера някоя кола. Obtain Breakout. Айде ще пробвам Obtain. О, мога използвам контролер? Не знам, сега трябва я пробвам с джойстик, бе. Що ми играта ми предлага да че с джойстик е по-удобно? Нека пробваме. Оп, чакай. Ама... Ого, добре. Това е с хикс е скачане. Ама, не знам, можеш играта някакви туториали да ми пусне. С хикс е така добре следи топката. Опа! С кръг е турбо. Окей. Хареса ми как после ме фърли без никакъв туториал и нищо. Оха! Така, това спирява скоро. Това нищо. Това е спирачка. С квадрат е ръчната. Добре. Еми хубаво, нека пробваме. Опа! Дай му. Ех! Уха! Час потрошех. Чакай, момче. Чакай, че толкова съм бъркан. Дай му. Браво, бе. Едно. Чакай, аз съм вратар, бе. Не искам, моля. Няма съм вратар. Дайше в камък, гол! Стигай, братле! Ох! Мале, много съм зле. Чакай, бе, не ме пускай, бе. Слайдър, давай! Слайдър! Добре, трябваше поне да спася гола. Идали! Ойе! Найс! От центъра, дай ми го са, от центъра! Слайдър. Да се най-вратно бодва, няма как. Добре. Casual Competitive Trunets, тренинг, мерси. Нямаш нужда. Aerial Difficulty, руки. Много съм руки. Мога двойен скок? The fuck? Не знаех. Ойе! Ето как ще стана проба, Rocket League Player. Може и така. Майко. Много зле. Отстрани, добре. Сега вземи той. Найс! Добре. Дали така трябваше да почна, да е, но нищо. Дай. Найс! Ма то като топката не подвижда на всеки може. Тома имаше item shop, типа да използвате сак Лекфорд. Не си ли? Пам, не искам да бъда вратар, брат, ще бъде ужасно. Някой има така като съвети как да бъда вратар, нека сподели. Дай! Ей! Изпуснах ли го? Нищо ста. 90%, кой ти ги да? Окей, all done. Change mod, дай един casual. Дай трима също трима, айде. Това ще е трагедия. Намери, добре, окей, почваме. Ан.
Как спаси? Аз мисля, че всички дойдоха да се бием за топката. Не, момче, не, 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 не. Добре. Добре. Оху! Демет! Маврик, не дай Маврик, моля те! Сега ще има гол, не? И каква невероятна игра да дадем господ Лекфорд? Ето там! Димка, давай моето момче! Ох! Ей, чакай момче! Глоби го! Катастрофа! Дай, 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 дай! Ихх, ми чаша в кана. О, асист! Найс! Гооо! Чакай, че ми попадна гласа. Яс, уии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 ii Ой, топко, топко, надей! Ой, чакай, бе! Грубо! Не! Демет! Ох! Ох! Демет! Много грешен буст, много грешен буст, много грешен буст! Още по-грешен буст! Моето момче, дай! Мале, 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 много зле, много зле! Това честно очаквах доста път да съм по-зле, като за начало. Айде, Димка, ти си моето момче. О, е, много избързах. Дай му да, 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 зана, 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 зана. Ех! Пак му целих тайминга. Дай му! Идали! Идали гол! Идали гол! Добре, признавам, не съм и кефи. Но си много игра по-сериозно си му ще си изнервям. О, не, аз съм вратар, моето момче. Браво, дай Маврик. Оу, Димка. Браво на Димка. А, не съм бил вратар. То Маврик дори не се опита нещо. Чакай, момче. Ейх, шет! Кой е бутна? Момчета, пазете! Гледай го! Дай, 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 дай! Айх! Кай знам ще да... Мале, колко сме зле! Я ви дам топката. Ех. Чакай, момче. Но, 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 но. Браво, бе, Димка. Оу. Добре. Ейх! А, много кофти. Шет, ще вкарат.
Как прескочих, бе? Как я прескочих, бе, момче? Е, кам изблъска, момче? Демолишън? Не знам какво направих аз. Демолишън, очевидно. Брана димка. Аз какво взривих ли го? Как го взривих? Как мия, че можех и аз да вкарам гол втори? Ана-на. Шет! Найс, найс, найс. Сега ако ни обърнат, извинявай. Найс. Това бил автогол, майко. Добре, найс. Ей, чакай, трябваше нещо да кликна. Добре, дай exit to main menu. И добре, мяко, това за това видео. Тествахме първите ми стъпки в Rocket League. Не знам, беше интересно. Може би пак ще поиграя, надявам се да ви харесва видео. Ако имате интерес и се гледа, му направя второ и по-често да играя. Но, като казах, от известно време се така изкушавам да тествам, вие, защото толкова много хора играят и се кефат. Знам, че има кросплей, което е супер. Но да, първите стъпки в Rocket League. Вие какво смятате? Харесва ли това видео? И знаете процедурата, след лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и навече се абонирайте и хранете капанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazy Art. Следващия път, чао!